Само може ли някой да потвърди дали всичко се вижда? Аз не виждам. Излизам само едно бутонче Watch Stream, но като го натисна не става нищо. Би трябвало като го натиснеш и да ти излезе моя екран, но защо не става? Стана. Стана ли? Добре. Така. Днес сме се събрали малко по-малко хора за подготовката на изпита, но няма нищо. Ще има запис, който те после ще могат да гледат, само да видят дали всичко е наред. Да. Значи ще разгледаме задачките в Programming Basics Online Example Exam 4 и ще решим 6 от тях. И преди да започнем, бих искала да помоля всеки, който има въпрос, да го задава или в чата, или просто да ме прекъсне, за да може да обясним, ако има някакъв проблем. И също така моля всеки, който не говори в даден момент, да се мютва, за да не става някаква микрофония. И сега можем просто да започнем с решаването на задачките. Като тази е първата, която ще решим. Теглим се условието. Достатъчно приближено ли е и виждате ли добре? Окей. Първата задача се казва калкулатор за сериали. Сега ще прочетем условието, ще разгледаме примерния вход и изход и ще започнем да решаваме задачата. Напишете програма, която изчислява колко време ще ви отнеме да изгледате всички епизоди на един сериал в минути. Ще разполагате с брой сезони, брой епизоди на сезон и времетраене на един епизод. Във всеки епизод има реклами, които са с продължителност 20% от времето на един епизод. Това означава, че целият епизод с рекламите ще бъде времетраенето на самия епизод плюс това време, което е 20% от него. И също така знаем, че всеки сезон завършва с специален епизод, който е с 10 минути по-дълъг от обичайното. Добре, от конзолата се четат 4 реда. Името на сериала, който е текст, а именно string. Броят сезони, който е integer, защото пише цяло число. Брой епизоди, също цяло число. И времетраене на обикновен епизод без рекламите. И тук пише реално число, което означава float. Да се отпечата на конзолата времето необходимо за изглеждане на всички епизоди, закръглено до най-близкото цяло число надолу. В следния формат. Цялото време, което ви трябва за да изгледате еди кой си сериал, е еди колко си минути. Добре. Тук ни е даден някакъв пример. Въвежда се самият сериал, след това колко сезона има и колко епизоди има всеки един сезон. Значи всеки един сезон има еднакъв брой епизоди. И времетраенето за всеки епизод, което е 55 минути. Без рекламите. Добре. Първо можем да започнем с прочитането на входа, което ще ни е 4 инпута. Така, първо трябва да си направим един файл, който ще кръстим series calculator. И първият инпут, който трябва да приемем, е името на сериала, което можем просто да кръстим previous name и това ще ни бъде input. След това ни е казано в условието, че ще приемаме броят сезони и броят епизоди, а те и двете са цяло число. Добре, може просто number seasons, което ни е integer, и number episodes, което ни е също integer.
И последният ред, който трябва да прочетем е времетраенето на един епизод без рекламите, което ще ни бъде, например, time per episode. И ние казваме, че е реално число, което означава, че трябва да превърнем инпута в float. Добре. В условието пише, че във всеки епизод има реклами, които са с продължителност 20% от времето на един епизод. Това означава, че ние можем да пресметнем колко време ще бъдат рекламите по време на един епизод, а те всъщност са 20% от времето му. И можем просто да напишем една променлива ads per episode, което ще ни бъде 20% от времето за един епизод. По този начин ще пресметнем колко време ще бъдат рекламите. А за да пресметнем колко ще бъде целият епизод с рекламите, просто трябва да ги съберем. И можем да си направим още една променлива, която ще ни бъде time per episode with ads, което ще ни бъде времето за един епизод плюс рекламите за него. Така. Също така знаем, че всеки сезон завършва с специален епизод, който е с 10 минути по-дълъг от обичайното. Ами това всъщност означава, че към всеки сезон трябва да добавим 10 минути. Той е с 10 минути по-дълъг. Да. Добре. Можем да си направим една променлива, в която смятаме тези специални минути. Special minutes, така ще го кръстим. И можем да умножим всички сезони по 10, за да сметнем колко минути ще е тоталния брой за тези сезони. И за да сметнем тоталното време, което ще ни отнеме да изгледаме един сериал, трябва да умножим сезоните по епизодите, за да разберем колко общо епизода има целия сериал, и да ги умножим по времето с рекламите. Това можем да го изведем в една променлива, която ще бъде total time, и number seasons, когато го умножим по number episodes, ще получим колко е общия брой епизоди през целия сериал, не през един сезон, а през целия сериал. И това цялото време, като го умножим с time per episodes with ads, ще получим времето, което е нужно да изгледаме целия сезон, но без тези специални минути, които бяха споменати в края на условието. Ето тук. Също така знаете, че всеки сезон завършва със специален епизод, който е с 10 минути по-дълъг от обичайното. Това означава, че тези минутки също трябва да ги добавим. По принцип можете да се изведете примерно ето това в още една променлива, която е примерно all episodes, и просто да ги добавите в тази сметка. Няма голямо значение. И в края ни беше казано да печатаме нещо в конзолата. Ето този стринг. Така. Копираме си го и пишем print f. Добавяме f, за да можем да добавим променлива в стринга. Името на сериала го получаваме от първия input, първия ред. Serious name. И тук ни беше казано нещо много важно, което не трябва да забравяте. Закръглено до най-близкото цяло число надолу. Значи времето, което ни е нужно да изгледаме целия сериал, трябва да бъде закръглено до най-близкото цяло число надолу. Добре. Значи тук ще можем да използваме библиотеката mat, която можем да импортнем ето тук. Винаги си пишете импортите най-отгоре на файловете. И тук просто можем да използваме mat.for total time. И май сме готови с тази задачка. Друг начин, по който, за да не пишете всеки път mat.sil, mat.for, можете просто да напишете from mat import for
И ето тук просто да оставите for. Отново ще работи по абсолютно същия начин. Ами сега можем да тестваме с примерния вход. И виждаме, че получаваме ето този резултат. Нека сравним. Значи тук има 3594 минути, тук е същия резултат. Сега ще пусна решението в Judge да видим дали работи и докато той го проверява, ще видим и другия вход, дали върви правилно. – 4270, да. Нека видим какво ще каже и Judge. 100 от 100. Добре. Следващата задачка. Някой има ли въпроси по тази задача? Ако някой има, може да ме прекъсва. Тук някой е писал да. Така, следващата задачка е ето тази, Movie Day. Изтегляме си условието. И четем условието. Така. Снимачен ден. Вие сте режисьор на филма "Програмирането е забавно", като имате определено време за снимки. От вас се иска да напишете програма, с която ще разберете дали снимачният ден ще ви стигне да заснемете филма. Снимачният ден започва с подготовка на терен, което е 15% от времето за снимки. И филмът има определен брой сцени, които се заснемат за определено време. Нека видим и какъв е входа, който получаваме. От конзолата се четат 3 реда. Първият е времето за снимки, което ни е цяло число, а именно integer. Броят сцени, отново integer, и времетраене на сцена, отново integer. Значи тук нямаме float. И на конзолата трябва да отпечатаме следните неща. Ако времето за заснемане на филма не ни стигне, следното съобщение: вие успяхте да завършите филма на време, и да разпечатаме колко време ни е останало. И ако не ни стигне, времето изтече, за да завършите филма ви трябва еди колко си минути още. И ето тук отново ни е казано едно съобщение, което е останалото време да се закръгли до най-близкото цяло число. Това не го забравяйте, защото доста често Judge отнема точки за него и аз доста често го забравям, затова така си го маркирам с жълто. Добре. Първо да прочетеме входовете. Така. Времето за снимки ни е цяло число и броят сцени, времета. Добре, всичко е цяло число, както казахме вече. Имаме някакво време за всички снимки. Time for photos, което ни е integer от input. Приемаме input и го конвертираме в integer. След това имаме броят сцени, които трябва да направим, number scenes, което също ще конвертираме в integer, защото така е казано в условието. И времето за всяка сцена, time per scene, което също ни е integer от input. Добре. Тук ни беше казано... Да, ето тук. Снимачният ден започва с подготовка на терен, което е 15% от времето за снимки. Значи ние това можем още в началото да си го пресметнем и да видим колко време ще ни отнеме подготовката на терена. Можем да кръстим това Field Preparation, което ще ни бъде 15% от времето за снимки. Още е първият input, който сме приели. Така.
Ами, ние сега можем да сметнем колко време ще ни отнеме за снимането на всички сцени, като умножим всяка сцена, броят на сцените по времето за всяка сцена. Добре? Значи можем да направим една променлива since total time, която ще ни бъде равна на броят на сцените по времето за всяка сцена. Това ще ни даде цялото време, което ще ни трябва, за да заснемем абсолютно всички сцени. Обаче към това време трябва да добавим и подготвянето на терена, което е 15% от първият инпут, който сме приели. И можем просто да напишем total time needed. Цялото време, което ще ни бъде нужно, е подготовката на терена плюс времето за заснемане на сцените. И тук ни е казано, че ако времето за заснемане на филма ни стигне, какво всъщност означава това? Значи, ако ето тук имаме някакво време за снимки и ако то е по-голямо от времето, което на нас ни трябва, това означава, че ние сме се справили и сме влезнали в рамките, които трябва. Можем да си направим една if проверка, която е ако това време, което ни е зададено, е по-голямо или равно на времето, което ние сме използвали. Добавям равно, защото представете си, че са ни дали примерно 100 минути за снимки и времето, което на нас ни трябва, също е 100 минути. Това означава, че ние влизаме в рамките точно и просто няма да имаме останало време за снимки. По какъв начин можем да пресметнем останалото време, времето, което имаме все още? Ами просто можем от времето, което ни е зададено, да извадим времето, което ние сме използвали. Отново давам пример. Зададено ни е време 100 минути и ние сме използвали, например, 90. Това означава, че имаме още 10 минути, в които можем да правим каквото си пожелаем. И ни е казано да разпечатаме един определен стринг, който е ето този. Пишем един print. Така, вие успяхте да завършите филма на време и тук трябва да добавим една променлива, ето тази, time left, minutes left. Така. Но ако не ни стигне, можем просто да напишем един else. Това означава, че ако не влезем в тази проверка, ще влезем в тази. Трябва да пресметнем времето, което още ни трябва. Например, времето, което са ни задали е 100 минути, обаче на нас ни трябва 120. Това означава, че са ни нужни още 20 минути, за да успеем да завършим филма както трябва. Това означава, можем да си направим една променлива time needed, която е цялото време, от което се нуждаем, минус зададеното ни още в първия инпут. В примера, който дадох, променливата ще съдържа стойността 20. И трябва да изпринтираме ето този string. Print. Добавяме f, за да можем да добавим и променлива в стринга. Нужното време ни е time needed. Така. Ето тук имаше нещо, което е в жълто и останалото време да се закръгли до най-близкото цяло число. Какво означава това? Ами, можем да използваме функцията round. В Python тази функция ще закръгли числото до най-близкото цяло такова. Просто добавяме round. Заграждаме с скоби променливата и пред нея добавяме round. И по този начин няма да имаме float числа, десетични числа, т.е. И сега можем да тестваме задачката с примерния вход. Нека видим дали е така. Time is up to complete the movie, you need 8 minutes. Значи времето приключи. За да завършите филма се нуждаете от още 8 минути. Това, което получихме, е абсолютно същия резултат. Тестваме с другия вход.
Хубаво е на изпита също да си тествате с всички входове, за да видите дали първо вървят при вас локално нулевите тестове. Така, успяхте да завършите филма на време. Имате 6 минути още, през които можете да правите каквото си искате. Абсолютно същия резултат е и тук. Нека събнитнем задачката. Тук сменяте езика на Python, защото иначе ще ви се появи една грешка Compile Time Error. Ето тази. И няма да получите резултат. Рефрешваме и получаваме 100 от 100. Добре. Въпроси до тук някой има ли? Ами, не. Добре. По всяко време можете да ме прекъсвате без проблем. Следващата задачка, която трябва да решим е ето тази. Филмова премиера. Изтегляме си условието. Enable Editing. И четем условието. Така, филмова премиера. За предстояща премиера на 3 известни продукции, местно кино ви наема да напишете софтуер, който да изчислява цената, която клиентите трябва да заплатят според филма и пакета, който са избрали. Добре, и тук ни е представена една табличка, например за филма Джон Уик. Ако посетителите искат пакета, който е напитка, трябва да платят 12 лева за всеки един от тях, за всеки един от групичката, която е посетила киното. Така, и за всички филми по същия начин, и за всички пакети, които са напитка, поканки и меню. Напишете програма, която изчислява цената, която трябва да се заплати, като имате в предвид следните отстъпки. Добре, значи трябва да имаме предвид филма Star Wars и Jumanji. Така, при избран филм Star Wars и закупени поне 4 билета, има 30% семейна отстъпка. Значи поне 4 билета означава по-голямо или равно на 4 билета. Добре. И при избран филм Jumanji и закупени ето точно 2 билета, ето тук ще ги подчертая тези, точно 2 билета, има 15% отстъпка за двама. Значи тук е по-голямо или равно, а тук е точно. Добре. Входът се чете от конзолата и се състои от 3 реда. Първият ни ред е прожекцията, текст с филм, текст с възможности, John Wick, Star Wars или Jumanji. Вторият ред ни е пакет за филм, отново стринг, който ще е или дринк, попкорн или меню, като това е напитка, това са пуканките и това ни е менюто. И на третия ред ще получим броят билети, което ни е integer. Няма как да имаме float число за брой билети. И на конзолата трябва да се отпечата точно един ред, който представлява сметката, която дължим. И отново имаме едно съобщение в края на условието, което е цената да бъде закръглена до втората цифра след десетичния знак. Добре. Можем отново да започнем с приемането на входа и отново да се върнем в началото на условието, за да видим какво точно се изисква от нас. Правим си един файл. Филмова премиера. Така. Първо ще получим стринг, който представлява филма, след това пакета, който искат да си закупят и броят билети, който групичката иска. Добре, първо получаваме movie, което е просто input, казано е, че е текст, което означава string. След това получаваме пакета, който искат. Можем да го кръстим просто pack, което отново е string, защото е казано текст с определени възможности. И броят билети, което вече трябва да конвертираме в integer, защото ни е казано, че ще бъде цяло число. Вижте в края, че се иска да отпечатаме колко е крайната ни сметка.
Ами, това означава, че ние можем да си направим една променлива, която е, например, bill, равна на 0, и в нея в последствие да съхраняваме, да добавяме колко е нашата сметка. Ами, добре. Можем да се върнем в началото на условието и да видим какво точно се изискваше. Така, изчисляване на цена. Добре. Ако филмът е Джон Уик и ако пакетът е напитка, това означава, че трябва да умножим броят на билетите по 12 и да присвоим тази стойност на нашата сметка, на променливата, която си зададохме ето тук. Добре, можем направо да напишем if movie е равно на John Wick. Съветвам ви да си ги копирате точно стринговете от тук, защото понякога стават грешки, правописни грешки и Judge това няма да го приеме. Ако филмът е John Wick и ако пакетът е равен на напитки, по-скоро, drink, то тогава трябва да умножим броят билети по 12. Добре, значи можем да го кръстим total sum е равно на броят на нашите билети по 12 лева. Това го гледаме в табличката, това 12. И трябва да присвоим тази стойност на сметката, която сега е 0. Но ние, тъй като вече знаем колко хора са влезнали и колко струва билетът, то просто присвояваме тази стойност на променливата bill. След това имаме друг случай, който е отново за филма Джон Уик, обаче с пакет пуканки, което е попкорн. Добре, можем да напишем един else if, който е ако пакетът, освен ако пакетът, нали, е попкорн, то тогава total sum ние отново броят на нашите билети по каква стойност? По 15 лева. Добре. И отново трябва да присвоим тази стойност на променливата bill. Total sum. И имаме един последен if, който е elif back е равно на menu, мисля, че беше. То тогава total sum ще ни бъде равно на какво? Значи броят билети по 19 лева. Добре. Num tickets по 19 лева. И ние сме готови вече с първия филм, с Джон Уик. И можем да продължим с следващия, който е Star Wars. Така. Ако искаме да гледаме филма Star Wars и искаме пакетът напитка, то тогава трябва да заплатим 18 лева за абсолютно всеки от хората, които са решили да отидат на кино заедно. Добре. Можем да напишем един елиф. Това означава, че ако филмът не е Джон Уик, то тогава може би ще влезем в този елиф и така надолу, докато приключи целият if statement. Elif movie е равно на Star Wars. И ако отново пакетът е равен на drink, то тогава нашия total sum ще бъде равен на броят на билетите по, мисля, че беше 18, ако не се лъжа. Да, 18. Добре, значи проверяваме сега за следващия пакет. Ако отново филмът е Star Wars и имаме пакетът пуканки, добре, elif pack е равно на попкорн, то тогава total sum е равно на num tickets по 25. Обаче тук трябва да присвоим на променливата bill този total sum. И ето тук сме го забравили. Значи в началото тази променлива е 0 лева и когато примерно искаме да решим да гледаме Star Wars и решим да си вземем пакетът drink,
то просто пресмятаме колко ще ни бъде сметката, която е всъщност умножаване на 18 лева по броят на билетите на всеки един човек. Така, ако не влезем в нито една от тези двете, нито в елифа, нито в ифа, имаме още един случай, който е за меню. И тук total sum отново ще бъде равен на броят билети по колко лева. Ето тук Star Wars меню 30 лева. По 30. И присвояваме тази стойност на променливата бил. Добре. Но тук имахме едно допълнително условие след таблицата, като имате предвид следните отстъпки. Добре. Значи при избран филм Star Wars и закупени поне 4 билета има 30% семейна отстъпка. По-рано казахме, че щом пише поне 4 билета, това означава, че ето тази променлива, която имаме Num Tickets, тя ако е по-голяма или равна на 4, това означава, че трябва да имаме отстъпка, която е 30%. Добре, значи намаляме нашата сметка с 30%. Нищо повече. Но трябва да направим един if дали тези билети са по-големи или равни на 4. Отново казвам, че е по-голямо или равно на 4, защото пише в условието поне. И сега намаляме сметката с 30%, което можем да го запишем по ето този начин. Значи това е начин да запишем следното. Това е друг начин да запишем следното. Бил минус. Ето това е еквивалентно. Ето тук ще го напиша. Всъщност е така ще го запиша. Минус равно на 0,3 по бил. Ето това е абсолютно еквивалентно на ето това. Вие избирате как да го запишете, но в един момент просто ще видите как това е по-бързо и по-лесно за записване, но за сега ще го оставя ето така. Ами, това е всъщност, което трябва да направим. Просто от сметката трябва да извадим 30% от нея. И по този начин сега намаляваме, имаме отстъпка. И сега за третия филм, if movie е равно на Jumanji. Ето тук ще си го копирам. И ако пакетът, който хората искат да си купят е drink, то тогава отново имаме един total sum, който ще е броят на билетите по, сега ще видим колко лева, значи за всеки по 9 лева. Добре, по 9 и присвояваме стойността на променливата bill. Bill е равна на total sum. Ако не е drink, може пък да е попкорн. То тогава total sum ще ни бъде равно на броят на билетите по 11 лева, мисля, че беше. Да, за всеки по 11 лева. И отново бил е равно на total sum. И една последна възможност е меню по 14 лева. Добре, меню. Тогава total sum ще ни бъде броят на билетите по 14 лева и присвояваме тази стойност на сметката на променливата бил. И още едно допълнително условие, което беше за Jumanji. При избран филм Jumanji и закупени точно 2 билета, това е важно, точно 2 билета, има 15% отстъпка за двама. Добре, значи трябва да направим проверка подобна на тази, но тук са ни казали, че ако билетите са точно 2, а не поне 2. If num tickets е равно на точно 2, то тогава сметката ни ще бъде равна на цялата ни сметка минус 15% от нея. По този начин си взимаме предоставената отстъпка. Ами ние май сме готови с сметките. Така като гледам. Добре.
И имаме един изход, който е на конзолата. Трябва да се отпечата един ред, който е вашата сметка е крайната цена лева. Добре, копираме си това. И вече като излезнем от всички ифове, if, излизаме и пишем един print. Your bill is тази променлива, на която присвоявахме всички сметки, които правихме в if statement-а. Но тук пише, че цената трябва да бъде закръглена до втората цифра след десетичния знак. Това означава, че дори да имаме цяло число, то трябва да добавим едни нулички отзад след десетичната запетайка. Ами това лесно можем да го направим с 2.2f. По този начин ще закръглим числото до втория десетичен знак. Ами, можем да тестваме вече, мисля. Нека пробваме. Нашата сметка тук излезе 72 лева, а тук е също 72 лева. Тестваме с следващия вход. Тук е 70 лева, тук също е 70 лева. И последното 23,80. Добре. Тестваме 23,80. Добре. Можем да копираме решението, да го пуснем в Judge и да видим дали ще тръгне. Тук сменяте задължително езика на Python, да не си забравяте. Чакаме. Hm. 88 от 100. Да, тук излизат тестовете. Тук можете да си го погледнете, когато някой тест ви изгърми, както в случая, можете да влезете ето тук, като натиснете Details и да погледнете къде точно гърми. Както виждате, че те очакват 152 лева, ние получаваме 0. Защо е това? Можем някъде сме забравили да присвоим. Да, ето тук. Тук сме пресметнали колко ще ни бъде нужно, когато гледаме John Wick, когато сме си избрали меню, обаче никъде не присвояваме тази стойност на променливата бил. Добре, ето така правим. И би трябвало сега проблемът ни да е разрешен. Събмитваме си отново решението. Проверяваме и получаваме 100 от 100. Добре, супер. Някой има ли въпроси по тази задачка? Ето я. Явно не, добре. Продължаваме с следващата, която трябва да решим, а тя е четвърта, Cinema, кино. Изтегляме си условието. Правим си ново файлче. И четем условието. Така, кино. От кино ви наема да напишете програма, чрез която да разберете дали на една прожекция ще се запълни залата и колко пари ще се изкарат от нея. Добре, получавате места в залата и на всеки следващ ред до команда Movie Time колко хора влизат в залата. Това май ни насочва към While Cycle. Вижте какво пише. На всеки следващ ред до командата Movie Time. Това означава, че ние не знаем колко редове ще получим, затова не можем да използваме For Cycle. Ами просто ще въртим, докато не получим някой стринг, който е равен на Movie Time. Така, цената на един билет е 5 лева. Добре, това е някаква статична стойност. И ако текущият брой хора влезли в залата се дали на 3 без остатък, се прави отстъпка 5 лева от общата им сметка.
Добре. На 3 без остатък. Тук ще използваме целочислено деление с ето този знак. Ето така, с процент. И ще сравняваме дали тази стойност е равна на 0. Така, ако в залата се опитат да влязат повече хора, отколкото места са останали, то се счита, че местата са изчерпани и програмата трябва да приключи четенето на вход. И нека видим какъв ще ни бъде входа. На първия ред ще получим капацитета на цялата зала, а то е цяло число, т.е. integer. И на всеки следващ ред до командата MovieTime ще получаваме броят хора, влизащи в киното. И това също е integer, защото пише цяло число. Добре. Значи, какво трябва да разпечатаме точно? Изход. На конзолата първо да се отпечата един ред. Значи, когато получим MovieTime, трябва да разпечатаме колко места още има останали в киното. Обаче, ако се изчерпат, то тогава трябва да принтираме директно, че киното е пълно. И независимо в кой от двата случая сме влезнали, трябва да разпечатаме колко лева е успял да спечели киното. Добре. Ето тук можем да разгледаме входа. Значи това е капацитетът на залата. Да, капацитетът на залата. И след това всички тези редове са броят хора, които влизат. Вижте, навсякъде са еднакви. Са различни. Тук 4 групички, тук имаме 5. Обаче в момента, в който капацитетът свърши, както в ето този случай, цикълът трябва да прекъсне или ако получим стринг, който е равен на MovieTime. Добре. Ами можем да започнем с първият вход, който получаваме, първия ред, който получаваме, а то е всъщност Cinema Capacity, което ни беше казано, че е цяло число, затова трябва да го конвертираме в integer. Capacity. Можем да си направим една променлива, която е total income, който ще получи киното. Тоест всички пари, които е успял да спечели. Ето тук, защото тук ни се иска в края на програмата да се отпечата колко приходи има. Добре. Ами то първоначално този total income, това означава всички приходи. То ще ни бъде равен на 0, защото все още нямаме влезнали хора в киното. Така. И тук вече трябва да завъртим един цикъл, като има два начина за неговото завъртане. Единият е while true, който не ви го препоръчвам. И тук вече да си извършвате сметките, това, което трябва. И другият е, който е препоръчително да използвате, да имате един input line. Получаваме някакъв input и докато този input line съществува, да правим някакви сметки, обаче в края на тези сметки ние отново да имаме input line равно на input. Тук ще ни бъдат сложени, тук ще ни бъде логиката на, може би, почти цялата задача. Добре. Първо трябва да проверим дали този input line не е равен на MovieTime. Вижте сега, значи първо ще получим 10. Окей. Влизаме, извършваме някаква логика и получаваме нов ред. Той ще бъде 6. Отново същия цикъл 3, 20, 15, обаче в един момент ние ето тук получаваме стринга MovieTime. Обаче този MovieTime, ако влезем в ето този if input line е равен на MovieTime, то ние трябва да прекъснем целият цикъл, така е казано в условието. Получавате места в залата и на всеки следващ ред до командата MovieTime. Нея е хубаво да си я копираме, за да не допуснем правописна грешка.
то тогава трябва да прекъснем цикъла. Ето, готово. Това ще ни е един вид дъното на цикъла и случай, в който той ще прекъсне. Добре. Това си го оставяме надолу. И ето тук можем да напишем следното. Значи, ако не влезем в този if, идваме ето тук. То може да си го напишете ето така като един else и отново да си извършите логиката на задачата. Обаче то няма смисъл, защото ако не влезете тук, просто ще продължи програмата да изпълнява останалия код. И можем да си направим следното. Този input, който сме получили, да го конвертираме в integer. По този начин ще получим число, което представлява броят на хората, които сега влизат в залата. Ето. Например, получаваме 10, обаче това нещо го получаваме като string. И ние задължително трябва да го конвертираме в integer, в число, за да може да... Тук трябва да е input line, а не input. За да може после да го използваме в сметките, а не като string, защото задачата ще ни гърми. Така. То ние веднага можем да пресметнем колко е сметката на тези хора, защото ни е казано, че имаме една статична цена на билет, който е 5 лева. Добре. Можем просто да напишем, че цялата им сметка е просто броят на хората, който всъщност представлява и билетите, по 5. 5 можете да си го изкарате като една променлива извън цикъла. Това е ваше решение, просто да си я имате написана и да я виждате. Добре. И сега да видим какви са отстъпките, които са ни предоставени. Ако текущия брой хора влезли в залата се дели на 3 без остатък, се прави отстъпка 5 лева от общата им сметка. Добре. Значи ние вече имаме сметката, която са направили тези хора при влизането в киното им. Обаче те са ни казали, че ако броят им се дели на 3 без остатък, това се записва по ето този начин. Това означава, че ще разделим числото на 3 и ако остатъка от това деление е 0, това означава, че числото се дели на 3. Например, ако имаме 7 делено на 3, то остатъка ще ни е 1 и няма да влезем в този if, защото ето тук ще имаме резултат 1, което не е равно на 0 и просто няма да влезем тук и ще продължим изпълняването на останалия код. Така, казано ни е, че получават 5 лева отстъпка, което означава от цялата сметка да извадим 5. Това отново можете да се го запишете като бил минус равно на 5. Само това е казано за отстъпка, мисля, че в условието. Да. Ако в залата се опитат да влязат повече хора, отколкото места са останали, то се счита, че местата са изчерпани и програмата трябва да приключи четенето на вход. Добре, ами сега можем направо да направим една проверка, че ако броят на хората, който се опитва да влезе е повече от самото capacity, което имаме, текущото capacity, това означава, че киното вече е пълно и трябва да спрем цикъла. Това отново е казано в условието. Ето тук. Трябва да приключи четенето на вход, ако няма повече останали места. Добре, как можем да направим тази сметка? Можем да направим една променлива, която е left seats, което ще ни бъде равно на цялото capacity, което имаме, минус хората, които искат да влязат. Представете си, че киното е много мъничко и имаме 10 места и се опитват да влязат 11 човека наведнъж. Ами то тогава ние ще получим минус 1 и няма как те всички да се поберат. Тогава трябва да престане въртенето на този цикъл. И можем да направим една проверка, която е, ако останалите места са по-малки или равни, по-малки всъщност от 0, сега ще кажа защо не добавяме равно тук,
то тогава трябва да изпринтираме един определен стринг, който ето тук ни беше даден. При изчерпване на местата в залата the cinema is full. Принтираме, готово. И трябва задължително да брекнем цикъл, защото няма повече capacity в това кино. Така, защо тук не добавихме равно? Както казах от по-рано, имаме капацитет, който е 10, но в случая сега пък искат да влязат 10 човека. Това означава, че те всички ще се поберат и ще имаме, просто няма да има повече места, но това означава, че те са успели да влязат, успели са да си изгледат филма и не трябва да влизаме в ето тази проверка и да казваме, да спираме цикъла. Добре. В другия случай, в който... в другия случай, в който има място за хората, които искат да влязат, просто можем да напишем else. Можем да го пропуснем, но така е по-разбираемо. В else трябва да добавим към сметката, към целият приход на киното, трябва да добавим сметката, които ще заплатят тези хора. Това ще бъде равно на total income плюс сметката. Отново това е еквивалентно на total income плюс равно на bill. Добре, но и задължително трябва да намалим капацитета на това кино. Имаме 10 места, влизат 5 човека и вече нямаме 10 свободни места, ще имаме 5 свободни места, защото другите 5 са заети от хората, които сега са влезнали в киното. Трябва да напишем Cinema Capacity е равно на цялото Cinema Capacity минус хората, които сега влизат. Май е това. Мисля, че трябваше да имаме още един... Да, ето тук. Когато получим командата MovieTime, трябва да изпринтираме някакъв стринг. Трябва да изпринтираме колко места още има останали. Копираме си го. MovieTime и пишем. Когато получим тази команда, трябва да изпринтираме нещо и след това да прекъснем целият цикъл. Останалите места по какъв начин можем да ги изчислим? То всъщност, като намаляваме от Cinema Capacity, просто ето тук можем да заместим с тази променлива, която имаме. Давам отново същия пример. Имаме 10 места, влизат 4 човека и оставаме с 6. То 6 е ето тук. Ние сме присвоили тази стойност на същата променлива, която е Cinema Capacity. Добре, трем тези два реда, няма смисъл от тях. И вече излизаме със сигурност от while цикъла. Или ще ни свършат местата, или ще получим командата MovieTime. Добре. И независимо кой от двата случая ще попаднем, трябва да разпечатаме ето този стринг. Print Cinema. Така, тук трябва да сложим колко са приходите от залата. Точно за това правихме следното. Total income е равно на текущия приход плюс сметката, която ще заплатят хората, които сега влизат в залата. Тук просто пишем Total income. Но може би искат някакво форматиране или не. Аз не виждам. Да. Може би ще бъдат само цели числа, да, както беше казано в условието. Добре. Можем да тестваме с ето този вход. Значи тук излиза резултат, че има още 6 места останали в киното и че приходите на киното са 255 лева. Нека видим дали е така. Да. Има 6 останали места и приходите на киното са 255 лева. Нека сега тестваме с ето този вход. Тук не получаваме командата MovieTime, но явно се предполага, че капацитета свършва. Ето, да. Пише, че капацитета на киното вече просто го няма.
и приходите са 240 лева. Точно така. Абсолютно същия изход сме получили и ние. Това е по-дълго, дано да ми го копира правилно. Сега ще го тестваме. Да, няма повече останали места и приходите на киното са 500 лева. Точно така. Добре, пускаме решението в Judge с Python код. Събмитваме го. И получаваме 100 от 100. Супер! Някой има ли въпроси по тази задача? Да, ще има запис на това събитие и ще ви пусна линк, може би утре, към YouTube. Така. Следващата задачка ето тази за сериали. Тази ни е тематиката днес. Изтегляме си условието. Правим си един нов файл. Така. И четем условието. Ако ви се струва, че минаваме твърде бързо през задачките, моля ви кажете ми, за да забавя малко темпото. Така. Задачата се казва сериали. От телевизионна компания ви наемат да създадете програма, която да изчислява дали за клиентите ще е възможно да се закупят желаните сериали. Разполагаме с бюджет и брой сериали, които потребителят ще желая да закупи. И всеки сериал съответно има заглавие и цена. Добре, някои от сериалите имат намаление. Предполагам, че това ще го видим може би вече към края на решението на задачата. Да, с някакви проверки, просто ще проверяваме дали филмът е примерно Тронс и ще изваждаме 50% от неговата цена. Добре. Нека видим входа, който ще получаваме. На първия ред ще получим бюджета, което е реално число, а именно float. След това ще получим броят сериали и е цяло положително число. Значи integer. И за всеки сериал се четат по два реда. Името на сериала и цената му, което е реално число и т.е. float. Значи тук може би ще имаме някакъв for цикъл, защото имаме точно определен брой сериали. И просто можем да направим един for цикъл, който ще минава през този брой. Например, for series in range. Сега ще го видим всъщност. Изхода на конзолата трябва да изпишем един ред. Ако бюджетът ни е по-голям или равен на цената, тук директно си ни е казано по-голям или равен на цената на сериалите, трябва да напишем, вие купихте всички сериали и останахте с еди колко си пари. Но ако бюджетът ни е по-малък от цените на сериалите, то трябва да напишем, нуждаете се от еди колко си лева, за да купите всички сериали. И ето тук отново имаме едно съобщение, което е важно и аз почти всеки път забравям, а именно резултатът да бъде закръглен до втората цифра след десетичния знак. Ето по този начин. Дори и да има нещо от сорта на ето така, то просто ще бъде закръглено до втория знак след десетичната запетайка. В случая точка. Добре. Да прочетем първо този ред, който е бюджетът. Просто можем да си направим една променлива, която ще бъде бюджет. И тя ни казва, че ще бъде float, десетично число, input. Така. И
и след това получаваме още един ред, който беше броят сериали, а то е цяло положително число, няма как да имаме 0,5 сериала. Number series, което ни е integer от инпута, който ще получим. Така. Ето това е важно. За всеки сериал се четат по 2 реда. Значи ние имаме ние имаме броят сериали. Затова можем да направим един for цикъл, през който итерираме през този брой и да приемаме името на този сериал и неговата цена. Например, можем просто да направим for series in range. Това можем да го запишем и така, можем да го запишем и така. Можете да го запишете от 1 до number series плюс 1. Смятам, че това ви е обяснено, но ще го оставя за сега така, по-разбираемо е. Първо ни е казано, че получаваме името на сериала, series name, което ще ни е input. Минаваме през всеки брой и получаваме името на сериала и неговата цена. Series price, което ще ни бъде казано е, че е десетично число, това означава, че трябва да го конвертираме в float. И сме готови с входа, който трябва да получаваме на всяка итерация. Така. И ето тук вече идваме на намаленията, които ще получаваме. Ако филмът е Thrones, значи тук вече трябва да добавим един if statement, който ще бъде следния. Ако името на сериалът, то си ни е направо казано, е равен на, копираме си го, е равен на Thrones, то тогава ще имаме определена отстъпка, която е 50%. Това означава, че от цената на този сериал трябва да извадим 50%. Как става това? По много лесен начин. От цената на сериала, ето, присвояваме го към същата променлива, от цената на сериала просто трябва да извадим 50%. Ето така. Отново пиша еквивалента му. Готово. Така, тук имаше още 4 филма. Добре. Ако филмът е Lucifer, Elif, Serious Name е равно на Lucifer, то тогава отстъпката ни е 40%, мисля, че беше. Serious Price, тук вече ще направим ето така, Serious Price минус, вместо 0,5 пишем просто 0,4 от цената на този текущия сериал. Следващият е Protector. Elif, името на сериалът е равен на Protector. То тогава цената на сериала ще бъде намалена с 30%. С 30%. Да, ето тук с 30%. Ако е Total Drama, ако името на сериалът е Total Drama, копирайте си ги тези имена. Много казвам, че могат да станат правописни грешки и затова да изгърмите в Judge, а това е много глупава грешка. Изваждаме, мисля, че бяха 20%, сега ще проверим. Да, ето 20%. И ако филмът е Area, Elif, Serious Name е равно на ето този филм. То
тогава цената за този сериал ще бъде намалена с 10%. Така, какво трябваше да изпринтираме? Нека видим какво точно ни трябва. Ами, ние всъщност трябва да пресмятаме колко е общата цена за всички сериали, за да видим, за да можем след това да я сравним с бюджета, който имаме. Например, ето както е дадено, този филм струва 5, Ривърдейл струва 5 и Готъм струва 2. Значи това правят 12 лева, обаче бюджета ни на нас е 10. Да. Момент. Да, забравям от стъпките. Да, ето тук правят сметките с стъпките, че цената на сериалите е 9,50. И тази цена трябва да я сравним с бюджета, който ни е подаден още на първия ред. Ако тя е по-голяма от този бюджет, това означава, че ние не можем да си купим всички сериали и трябва да изпринтираме колко пари още са ни нужни. Обаче, ако е достатъчна, т.е. ако е по-малко от този бюджет, това означава, че можем да си закупим абсолютно всички сериали. Добре. Можем да си направим една променлива, в която си съхраняваме цялата сума, която ще ни трябва, за да си, която струват всички сериали всъщност. Значи total, може би total price просто ще бъде равно на 0 първоначално. Обаче, когато итерираме през всички тези филми, ние ще добавяме цената за всеки един към този total price. Еквивалента е ето този. Не съм сигурна дали сте го използвали много, затова не си позволявам да го пиша постоянно. Но ще ви го напиша отстрани. Просто като друг синтаксис, абсолютно еквивалентни са. И да, по този начин, след като итерираме през всички сериали, ще имаме общата сума, която струват всички сериали. След това ние трябва да я сравним с бюджета, който имаме. Значи, ако, то даже беше написано, ако бюджета ни е по-голям или равен на цената на сериалите. Директно си пишем, ако бюджетът ни е по-голям или равен, така е казано в условието, на цената на абсолютно всички сериали, то трябва да изпринтираме този стринг. Сега ще видим какво точно се изисква в него. Вие закупихте всички сериали и останахте с еди колко си пари. По какъв начин можем да сметнем с колко пари сме останали? Ами, money left, правим се една променлива, която е целият бюджет, който сме имали, минус цената на сериалите. Сега ще ви дам един пример. Например, имаме бюджет, който е 10 лева. И цената на абсолютно всички сериали е 8 лева. Това означава, че ние оставаме с едни 2 лева, с които евентуално можем да си купим нещо друго и ги пресюяваме в ето тази променлива money left. Копираме си я и я поставяме в стринга money left. Заместваме думичките. Но ако този бюджет не ни стигне, можем просто да напишем else. Не е проблем да напишете и ето така. Elif budget е по-малко от total price, но няма смисъл, защото ние просто ако не влезем в тази проверка, задължително ще влезем в другата. Else трябва да изпринтираме ето този стринг. Да, то е написано, ако бюджета ви е по-малко от цената на сериалите. Нужни пари, може да... Добре. Тук ни искат, ако не ни стигат парите да си закупим всички сериали, са ни казали, че искат да знаят колко още пари са ни нужни. По какъв начин можем да го сметнем това? Money needed ще ни бъде равно на
цената на абсолютно всички сериали минус бюджета, който имаме. Защо? Представете си, че имаме бюджет отново 10 лева, обаче ние в тези сметки, всичките, сме пресметнали и сме видяли, че всички сериали струват 15 лева. Това означава, че на нас не ни достигат едни 5 лева, за да си купим всички сериали. Затова просто изкарваме от цената на всички сериали бюджета, който имаме и запазваме тази стойност в ето тази променлива. И заместваме думичките тук в стринга с money needed. Май сме готови. Добре, супер. Нека пробваме с сходните Оп, видяхте ли? Значи тук имаме едно отново съобщение. Резултатът да бъде закръглен до втората цифра след десетичния знак. Ако не си го бях отсветила, стях директно да забравя за него. Как се закръгля до втория знак след десетичната запетая? Отново с 2F, това, което използвахме, мисля, че във втората задачка. 2F. Готово. Сега пускаме програмата, взимаме си ето тези входни данни, пускаме, Добре, сега копираме, пействаме и ни изписва, че сме успели да си купим всички сериали, сме останали с 50 стотинки. Да видим дали тук е така. Да, с 50 стотинки. Нека видим следващия вход. Пускаме програмата отново и ни изписва, че ни трябва още 2 лева, за да си купим всички сериали. Да, точно така. Изходът е абсолютно същия. Мисля, че няма повече входни данни. Да. Ами можем просто да копираме кода и да го пейснем в Judge, за да видим дали върви. Въпроси по тази задачка някой има ли? Не виждам нещо в чата да има. Проверяваме и получаваме 100 от 100. Добре. Ако искате, можем да дебъгнем някоя задачка, може след като ги решим всички, когато пожелаете. Следващата, да, ето тази, Favorite Movie. Нея трябва да решим. Изтегляме си условието. Правим си едно ново файлче, което ще е Favorite Movie. Добре. И четем условието. Тук май ще имаме повече неща за правене. Задачата се казва любим филм. Петък вечер е и се чудите кой филм да си пуснете да гледате. Решавате да напишете програма, която да избере това вместо вас. До командата Stop получавате заглавия на любими ваши филми. Добре, най-добрият филм за вас ще бъде този, който има най-много точки. И точките се изчисляват като сбор от ASCII стойностите на символите в заглавието на филма. И ни е казано, че няма да има случай, в който имаме два филма с равен брой точки. Значи няма да се притесняваме за този edge case. Така, и при изчислението на точките трябва да се има предвид следното. За всяка малка буква, това си го отбелязвам, заглавието от сумата трябва да се извади 2 пъти дължината на заглавието на филма. Тук май ще използваме функцията len, която ни дава дължината на някакъв стринг. И за всяка главна буква в заглавието от сумата трябва да се извади дължината на заглавието на филма. И можем да имаме максимум 7 заглавия. Добре.
Това също можем да си го отбележим. Входът ни е от конзолата се четат редове до командата Stop или до стигането на лимита от 7 филма. Получаваме само заглавието на филма, който е стринг. И какво ни искат като изход? На конзолата да се отпечата следното. Ако сме достигнали лимита от 7 филма, трябва да разпечатаме, че лимитът е достигнат и да се отпечата най-добрия филм за нас. Независимо дали сме достигнали лимита или не, задължително трябва да разпечатаме най-добрия филм за нас. Най-добрият филм за мен е заглавието на филма с сумата на символите му. С ASCII стойностите, разбира се. Това е казано още в началото на условието. Така. Това сега с какъв цикъл можем да го решим. По принцип ни е казано, че се четат редове до командата Stop. Добре. Това можем да го направим и с for цикъл. Сега мога да ви покажа как. Имаме някакъв лимит, който е 7. Добре. Можем да се го изкараме това в една променлива Max Movies, което е 7. И ние сега какво можем да направим? Да завъртим един цикъл, който е 7 пъти. И когато получаваме някакъв input line, някакъв ред от конзолата, да проверяваме дали този ред е равен на думичката Stop с главни букви и ако просто е равен, да спрем целият цикъл. Има и друг начин, по който можем да го направим, а това е именно с while цикъл. Ако имате желание, после можем да го решим и с while цикъл. За сега ще се придържам към това да го решим с for цикъл. Може би ще трябва и вложен, защото ни е казано, че трябва да итерираме през всеки символ от този стринг. Добре, сега това ще го видим. Но всъщност ние трябва да запазваме някъде, да имаме някакви променливи, в които да запазваме кой е най-добрият за нас филм и кой филм има най-много точки. Можем да си направим някакви променливи. Best Movie. То ще ни е просто един празен стринг и когато ние започнем да си решаваме задачата, в един момент този празен стринг ще го презапишем с друга стойност, когато вече открием кой е правилният най-добрия за нас филм. И Best Movie Points. Тази стойност ще ни е 0 и отново в изчисленията на задачата ни по-долу тази стойност ще бъде презаписана, когато открием най-добрия за нас филм. Така. Правим се един for цикъл, който ще е for num movie. По принцип тази променлива няма да използваме. In range от max movies. Прави еди какво. Това отново можете да го запишете или така, или ето така. Плюс 1. Добре. Правим такъв for цикъл, защото ни е казано, че можем да получим най-много 7 реда от конзолата. Вижте, ето тук примера. Тук получаваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И при седмия вече като го получи, като си направи сметките, вече програмата спира. Затова ние можем да направим просто такъв for цикъл, да приемаме някакъв ред от конзолата, да проверим дали той е равен на 100 и ако е 100, просто да прекъснем. Ако ли не, то ще си продължи, ще си направи 7-те итерации и вече след седмата всичко ще прекъсне. Всичко ще спре. Затова можем, ето тук още в началото, нали, приемаме си естествено реда, input, и ако този input if movie е равен на stop, беше написано с главни букви, то тогава ние трябва да прекъснем целият цикъл.
Няма значение дали сме на първа, втора, седма, шеста итерация. Просто трябва да прекъснем в момента, в който получим стринг, който е равен на стоп. Така. И тук вече започваме да четем по-задълбочено условието. Точките се изчисляват като сбор от ASCII стойностите на символите в заглавието на филма. Добре. Това май ни навежда, че трябва да направим един for цикъл, който минава през абсолютно всеки един символ в заглавието на филма. Добре. Ние можем ето тук още да си направим една променлива, която ще например movie points, което ще е равно на 0. И ние, когато итерираме през всеки един символ, ще взимаме неговата ASCII стойност и ще добавяме към тези точки на филма. Така. Представете си, че ето тук, например, сме получили филма Матрицата. Matrix. И сега правим един for цикъл, който итерира през всеки един символ от този филм. За всеки един символ в този филм. Първият символ ще бъде тази буквичка М, нали? И тук какво ни беше казано, че трябва да вземем неговата ASCII стойност. ASCII стойност на символите в заглавието на филма. Добре, по какъв начин се взимаше ASCII стойността на някой символ? Сега ще отворя и таблицата. Ето тази се използвам аз по принцип, когато ми е нужно. И гледаме къде е буквата М. Мисля, че беше някъде 70 и нещо. Не трябва да изчакаме да зареди. Така. Ето тук се надявам, че виждате добре. Буквичката М отговаря на стойността 77. Това е ASCII стойност. И тази ASCII стойност по какъв начин можем да вземем в Python? Имаме една функция, наречена ORD, така се пише. Чрез нея можем да вземем числената стойност на този символ. Как можем да се запишем? Например, ASCII value ни е равно на какво? Напишем ORD и в ORD, вижте какво получава тази функция. Получава string. Ето тук го пише str. Този string в случая ни е символът. Значи, ако този символ е M, то ние ще получим 77 като стойност. И ние ще го получим като число, а не като някакъв string, защото просто това връща тази функция ORD в Python. И вече сме получили тази стойност, готово. Но какво беше казано друго в условието? Ето тук. Така, при изчислението на точките трябва да се има предвид следното. За всяка малка буква в заглавието, от сумата трябва да се извади 2 пъти дължината на заглавието на филма. Добре, ами ние можем да се извадим в една променлива колко е дължината на заглавието на филма, защото ще го използваме и в двата случая. И в ето този, и в ето този. Вижте, и в двата случая се използва дължината на заглавието на филма. Просто можем да се извадим една променлива, това го махам, която е movie length. И тя ще ни бъде равна, използваме си функцията len от movie. Тя ще ни върне дължината на някакъв стринг. Имаме стринга Matrix, това ще ни върне 6. Movie length ще присвои стойността 6. Така. И ни е казано, че ако текущия символ, през който итерираме, е главна буква. По какъв начин можем да проверим дали е главна буква? Използваме метода isUpper. Значи в Python методи се наричат, по много лесен начин можете да го запомните,
когато се използват с точка пред тях. Това е метод. Докато ord, len, това са функции. Те нямат точка пред себе си и в тях подаваме някаква стойност. Така. Is_upper съответно е начин да провериме дали един символ е главен, т.е. главна буква в нашия случай. И ние взимаме примерно буквичката M и проверяваме. Ако символът е главна буква, в случая е, то тогава трябва да извадим, в условието пишеше, трябва да се извади 2 пъти дължината на заглавието на филма. Значи, това ASCII value, което вече имаме, от него трябва да извадим 2 пъти дължината на филма. Значи ASCII value ще ни бъде равно на ASCII value минус 2 пъти дължината на филма, което вече си го имаме като променливо за улеснение, за да не го пишем 2 пъти. Така. Другото условие, което ни беше казано, за всяка главна... Тук пише за всяка малка буква трябва да се извади 2 пъти дължината на заглавието. Значи аз съм объркала самите проверки. Тук трябва да бъде is lower. Значи ако символът е малка буква, то тогава трябва да извадим 2 пъти дължината на филма. Извинявам се, че направих тази грешка. Is lower е точно обратното на is upper. Ето тук някъде ще ви ги запиша. Is upper на български проверява дали символът, ще го напиша така, символът е главна буква. Is lower проверява дали символът е малка буква. Така, в случая ако символът е малка буква, то изваждаме 2 пъти дължината на филма от стойността, която вече сме изчислили горе. Но ако символът е малка буква, главна буква, то тогава просто трябва да извадим дължината на заглавието. Не трябва да го умножаваме по нищо. Вижте тук как пише 2 пъти дължината на заглавието, тук пише дължината на заглавието. Значи, от ASCII стойността, която имаме, просто трябва да извадим movie лента. Добре. И вече като преминем тези проверки, примерно влизаме в ето тази проверка, взимаме буквичката M, проверяваме. Тя малка ли? Не е малка. Следователно отиваме при елифа. А тя главна ли? Главна е. Следователно на ASCII стойността присвояваме нова стойност, която е тази ASCII стойност минус дължината на филма. Обаче след като преминем и двете в проверки, независимо в коя влезем, трябва да добавим тези точки, които сме получили от текущия символ към точките на филма. Всичките, общия му брой точки. Значи правим просто ето така, movie points е равно на movie points плюс ASCII value. Това е отново еквивалент на movie points плюс равно на ASCII value. Добре. Тук какво се казваше? Добре, а те в края искат да им разпечатаме кой е най-добрият филм за нас и реално неговите точки. Неговата сума на символите. Добре, по какъв начин можем да го направим това? Момент, сега да виждате и двете променливи. Вече имаме някаква стойност
на този филм. Например, представете си, имаме 200. Този филм има 200 точки. Тук имаме 0 все още и можем да направим просто една проверка, която прави следното. Ако точките на текущия филм са по-големи от точките на най-добрия филм до сега, то тогава трябва да присвоим нова стойност на променливата Best Movie Points. Представете си, че вече ето тук имаме някакъв филм с, например, 100 точки. Нали, минали сме логиката, ето тук някаква итерация сме минали и този филм се оказва с 100 точки. То тогава присвояваме стойността на Best Movie Points и като продължим с следващата итерация, получаваме нов филм, изчисляваме неговите точки и този нов филм има нова стойност, нови точки. И ако те са по-големи, трябва да заменим тази стойност и името на филма. Сега като го напиша, отново ще го обясня, защото ще бъде по-лесно. Ако точките на текущия филм са по-големи от досегашния най-добър филм, то тогава най-добрият филм, най-добрият за нас филм ще стане името на текущия и точките ще бъдат нови. Ето така. Отново ще го обясня, може би след това да дебъгнем тази задача, защото е малко по-дълга, с малко по-сложна логика. Ако получаваме някакъв филм, матрицата, правим изчисления и разбираме, че матрицата има 200 точки. Добре. Тези 200 точки са със сигурност по-големи от 0, от тази стойност тук. Затова присвояваме, казваме, че най-добрият филм за нас за сега е матрицата и най-добрите точки, които има този филм, са 200. Добре. Обаче след това идва някакъв друг филм или сериал, в случая Breaking Bad. Получаваме нов сериал, който е Breaking Bad. Този сериал обаче, като мини през цялата логика тук, пък примерно се оказва с 300 точки. Окей. Тук вече имаме 200, защото сме присвоили точките на матрицата. Той се оказва с 300 точки. И ние след това, как да кажем, че това е нашия нов най-добър филм? Просто трябва да присвоим нови стойности на ето тези двете променливи. Ако точките на текущия филм са по-големи от най-добрия до сега, то тогава трябва най-добрият ни филм да стане текущия, който е Breaking Bad, и най-добрите точки да станат точките на Breaking Bad, които са 300. Ето тук. 300. Добре, това си го връщам на 0. Така. Ако е нужда, отново ще го обясня, защото това е малко по-сложно за разбиране. И тук беше казано и нещо за лимита, ако не се лъжа. Да, ето тук. От конзолата се четат редове до командата Stop. Това вече сме го хендълнали. Или до достигане на лимита от 7 филма. Това означава, че ако вече сме на 7-та итерация, трябва да спрем. Да, това всъщност си го... Форцикъла се справя с него. Ние въртим първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма, вече стигаме до 7-ма итерация, извършват се някакви логически неща, изчисления, бла-бла-бла и спира цикъла. Просто излизаме от абсолютно целия цикъл. Главния, ето този. Добре. Обаче тук трябва да се изпринтира някакво специално съобщение, ако вече сме на 7-я филм. Ако сте достигнали лимита от 7 филма, трябва да отпечатате, че лимитът вече е достигнат. Добре, това можем да го направим просто с една проста if проверка в края на главния цикъл. Ето тук. Ако след изчисленията обаче, много е важно да сложите проверката след тези изчисления. Защото може да се окаже, че последният ни зададен филм ще се окаже най-добрия за нас. Ние ако сложим ето тук проверката, то ние ще брекнем преди да сме разбрали дали този филм има по-големи точки от досегашния ни любим. Ето тук пишем една проверка. Ако num movie е равно на
7. Да, то тогава трябва да изпринтираме следното съобщение, което е The limit is reached. Това съм го копирала вече. И реално няма смисъл да пишем break, защото това е последната итерация от главния for цикъл. Ето. И вече излизаме от този главен for цикъл и виждаме какво изискват от нас. Да се отпечата най-добрият филм за вас. Ами как ще достъпим този най-добър филм за нас? Точно ето тези две променливи, които презаписваме ето тук. Копираме си съобщението, което трябва да разпечатаме в конзолата. И пишем print. Най-добрият филм за теб е заглавието на най-добрия ни филм, който е Best Movie, с сума на символите, което е Best Movie Points. Мисля, че да, точно така. Ами, мисля, че това е, което се изисква от нас. Няма ли някакво форматиране на сумата? Не. Да, не виждам такова. Може би щях да съм го отсветила. Добре, можем да пробваме с ето този първи вход. Ето, получаваме матрицата, получаваме Breaking Bad, получаваме Legend и получаваме нова команда, която е Stop. И то в условието ни беше казано, ето тук имаме някаква проверка. Ако получим Stop, то тогава ме брекни всичко. Добре? Тук получаваме, че най-добрият филм за нас е Breaking Bad с 878 точки. Да, Breaking Bad с 878 точки сума. И ето го и другият случай, който беше още в условието с 7 филма. Ето. Не трябваше така да го копирам. Така. Получаваме Wrong Turn. След това получаваме The Maze, Зона 51, Nightclub, Ice Age, Harry Potter, Wizards. Обаче Wizards е седмия филм. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми. И те са ни казали, че ние имаме един лимит, който е 7 филма. И ние стигаме до тази последна итерация, извършваме логическите неща в Forticle, за да видим дали Wizards няма да се окаже нашия нов любим филм. Ако се окаже, супер. Ако не, окей, няма значение. И след като преминат тези операции в Forticle, ние задължително трябва да го прекъснем и да изпринтираме, че лимитът е достигнат. Затова добавяме ето тази проверка в края на Forticle. Така. И се оказва, че любимият ни филм е Хари Потър с 948 точки. Ето тук какво пише. Най-добрият филм е Хари Потър с 948 точки. Сумата на ASCII стойностите от символите в стринга Хари Потър. Ами добре, нека видим дали сега това решение ще върви в Judge. Входните данни, които са ни дали, се вървят супер. Добре, натиснах без да искам бутона Submit 2 пъти. Имате ли въпроси по тази задачка? Някой? И юху, 100 от 100. Тази определено се за дебъг добре. Сега ще дебъгнем. Може да дебъгнем и с двата входа, които са ни дадени, защото са две различни ситуации. Добре, първо получаваме матрицата, след това Breaking Bad, Legend, Stop. Добре,
Сега ще дебъгнем. Добавяме си breakpoint ето тук. Някой май се включи. Добре. Тези коментарите ще ги изтрия, за да не ви бъркат. И цъкаме дебъг. Да зареди. Добре. Така. Започва нашия цикъл, който ще бъде 7 итерации, освен ако не получим някакъв стринг, който е равен на stop. Добре. Step into. И тук вече трябва да предоставим някакъв ред. В случая нас първия ни беше Matrix. Цъкаме и проверяваме. Ако този стринг, който сме предоставили е стоп, направо ми брейква и цикъла. Обаче ние имаме стринг, който не е равен на стоп. Затова продължава нашето изпълнение на програмата. И имаме променлива, която е 0. За сега филмът има 0 точки. След това трябва да преминем през абсолютно всеки символ в този стринг. Стринга ни е Matrix. Минаваме и получаваме, че, виждате ли както пише, че символът ни е M. Текущия символ ни е M. И ние, за да получим ASCII репрезентацията на този стринг, просто трябва да използваме функцията ORT, за да вземем ASCII стойността. По какъв начин взимаме дължината на филма? Ами чрез другата функция, която е len. И виждаме, че матрицата има 6 символа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно 6. И тук влизаме в първия if и проверяваме дали текущия символ е малка буква или главна. Сега ще видим. Малка буква или е M? Ами не. Затова отиваме в елифа и проверяваме. Добре, щом не е малка, да не би да е главна буква. Проверяваме. Символът главна буква ли е? Ами, явно да. M е главна буква, затова влизаме в елифа. И тук ни беше казано, че ако е главна буква, то ние трябва да извадим дължината на филма от текущата стойност на този символ. Това означава, че на ASCII value трябва да предоставим нова стойност, която е текущата стойност на символа минус 6. В случая 77 минус 6, което ще ни даде 71. И ето тук се записва, че текущата ни ASCII стойност е 71. Просто защото буквичката е главен символ. Така. Тук пресмятаме, да. Тук добавяме към точките на целия филм текущите точки, които сме пресметнали за този символ. Вижте какво става сега. Както беше 0, ние добавяме тези текущи точки, които сме пресметнали и стойността на целия филм за сега става 71. Обаче ние имаме още 4 символа, през които трябва да минем. Извинете, 5. Така, минаваме през следващия символ. Момент да пусна отново дебъгера, защото натиснах нещо, което не трябваше. Ще мина през абсолютно същите стъпки. Първо е матрицата. Минаваме през това, което сега минахме. И сега итерираме през следващия символ, който е A, буквичката A. Взимаме неговата ASCII репрезентация, която е 97. Отново дължината на филма е 6. Това можем да го изкараме извън този форцикъл, защото винаги дължината на филма ще бъде една и съща стойност, но няма значение. Така и тук проверяваме. Текущия символ малка буква ли? Ако е малка, тогава трябва да извадим 2 пъти дължината на този филм. Това означава, че ASCII, ще дадем нова стойност на ASCII value променливата. Тя ще бъде равна на ASCII value минус 2 пъти по дължината на филма. Това означава 2 пъти по 6, от 97 ще извадим 2 по 6, което е 12.
и ще получим, че новата ASCII стойност на този символ е 85. Не 97, а 85, защото изваждаме два пъти дължината на филма. И тук добавяме тези точки, които сме получили от текущия символ, ги добавяме към точките за филма. И Movie Points е равно на Movie Points плюс стойността на символа. И така се получава 71, мисля, че беше, плюс 85 и това става 156. За сега филмът има 156 символа. Минаваме през всички други буквички. В момента ги скипвам, защото при тях е абсолютно същия принцип. Ето е последната. И когато итерираме, когато вече сме свършили всички буквички, минали сме през абсолютно всички, вече излизаме от този форцикъл. Ето тук излизаме. И проверяваме дали точките, които филмът е събрал, а те са 563, са по-големи от досегашния ни любим филм. Досегашният ни любим филм е с 0 точки, просто защото нямаме все още такъв. И затова ще влезем в този if. И присвояваме на променливата Best Movie нашият филм, текущия филм. И новите точки на любимия ни филм са точките, които матрицата е получила. Ето тук и вече можем да видим, че имаме нови стойности присвоени на ето тези двете променливи. На най-добрия филм и на точките на най-добрия филм. В случая матрицата с 563 точки. След това влизаме и питаме, ние не сме достигнали лимита. Това означава, ако сме вече на седмия филм, то трябва да ми изпринтираш да Limit is Reached и директно да излезеш от целия форцикъл. Обаче ние сме все още на първия филм. След това получаваме нов input, който е Breaking Bad. Гледаме дали Breaking Bad е равно на 100, в случая със сигурност не е. Продължаваме с изпълнението на програмата и тук вече за този филм все още има 0 точки. Той няма да стои с стойността, която е имал филма Матрицата. Затова я презаписваме. И този филм сега има 0 точки. Така. И правим абсолютно същите действия, които направихме с матрицата. Итерираме през всеки един символ, взимаме неговата стойност. Ако буквата е малка, правим еди какво си, ако е главна, правим еди какво си. И към точките за този филм, към текущия филм, добавяме точките, които сме изчислили за символа. В случая 54. Минаваме през останалите. Нямаше ли по-бърз начин? В момента минавам през абсолютно всички символи. Виждате как ги изчислява и постепенно за всеки един символ, каквото си получи, ги добавя към всички точки, общия брой точки за текущия ни филм. И сега интересното вече става след като преминем този форцикъл. Ето тук. Вижте сега, ние имаме нов филм, който е Breaking Bad с 878 точки. И следователно той трябва да ни стане нашия любим филм. Той има повече точки, отколкото Матрицата, предишния филм. Затова правим една проверка. Ако точките на текущия ни филм са по-големи от точките на досегашния ни любим, то тогава трябва задължително да го заменим. И нашия любим филм става текущия, който е Breaking Bad, с новите точки, които са точките на Breaking Bad, а именно 878. Присвояваме ги. Проверяваме дали сме на седмата итерация и виждаме, че Best Movie и Best Movie Points имат нови стойности. Правим същото за останалите филми. Тук вече ще мина малко по-бързо. Legend проверяваме по абсолютно същия начин. За всяка итерация, за всеки символ ние добавяме към общия брой точки за текущия филм. Ето по този начин. И
Проверяваме. Значи, филмът Legend има 525 точки. И ние следователно трябва да проверим дали тези точки са по-големи от точките на любимия ни филм. Ако те са по-големи, презаписваме. Ако не са по-големи, просто не правим нищо. Проверяваме. 525 по-голямо ли е от 878? Точките на любимия ни филм. Ами, със сигурност не. Затова дори няма да влезем в FIFA и Best Movie ще си остане с стойността Breaking Bad, а Best Movie Points ще си остане с 878. Проверяваме дали сме на последна итерация. Не сме. И сега получаваме стринга. Ето този. Стоп. И проверяваме. Този стринг равен ли е на стоп? Да. Тогава брейкваме цикъла и не продължаваме напред. Не получаваме повече инпути. Нищо. Излизаме от този цикъл, защото и в проверката се намира в неговия скоп. Намира се на нивото на този главния for цикъл. Не се намира в този цикъл, долния. И излизаме от главния и получаваме един принт, който е The best movie for you is best movie with best movie points ASCII sum. Взимаме стойностите от ето тези две променливи и ги слагаме в ето този стринг. Цъкаме Step Into и си получаваме това, което очаквахме. Не знам дали това беше достатъчно. Какво ще се случи, ако един филм е зададен два пъти и втория път е изписан само с малки букви? Кои точки ще вземем? С малките букви или с нормалното изписване? Ами, зависи каква сума ще се получи при втория инпут. Момент сега. Отново да прочита какво ще се случи, ако един филм е зададен два пъти и втория път е изписан само с малки букви. Ами да, точно както отговори Тихомир, където сумата е по-голяма. Виж сега. Значи, момент. Да махна този breakpoint. Ти казваш, например, получаваме Matrix или Matrix, нали така? Ами, отново правим по същия. Това са, представи си ги като два коренно различни филма. Точно така си го представи. Те нямат нищо общо помежду си, освен името, но това не трябва да те притеснява по никакъв начин. Ние смятаме точките на филма на база символите, които се съдържат в него. В случая, ето този ще има по-голяма стойност, защото ние, когато имаме буквичка, символ, който е главен, изваждаме само дължината на филма, а когато имаме символ, който е малък, изваждаме два пъти дължината на филма. Следователно, ние ще изваждаме по-голяма стойност при ето този филм. Защото първият ни символ е малък, а пък тук първият ни символ е с главна буква. Просто си ги представя като два коренно различни филма. Да, просто където сумата е по-голяма. Супер. Някой друг дали има въпроси, дали искате нещо да дебъгнем от решенията, които направихме днес на днешните задачи? Супер, много се радвам.
Ако имате някакви въпроси, аз ще остана още, може би, 5 минутки да погледнем каквото е нужно, каквото ви интересува. Ако нещо специфично ви притеснява от задачите, не само от днешните, можете да ме попитате, ще се радвам да мога да отговоря. Ще има запис на това видео, на това събитието днес и ще ви бъде изпратено утре в YouTube. Аз ще ви тагна и ще ви изпратя линкче. Също така ще ви изпратя, може би, решенията. Аз ще постана още малко, така че ако някой има въпроси, съм тук. Пожелавам ви успех на изпита и вярвам, че всички ще успеете да се справите. И аз благодаря. Хубава вечер. Благодаря на вас също. Ами май приключихме. Спирам записа.